Здравейте! Днес започвам новия седмичен влог, нищо, че от четвърта. Но прибрахме се преди два дни в София и понеже оправяхме много багаж, нямах много време да снимам. Си в Пловдив, малко по-добре сме, поправихме се. Все още говоря като магарица и кашлям като магарица. Извинявам се тук за бейкграунда, в момента съм на тераста, защото Кришко спи. Но тук ще е новото снимачно студио за статичните видеа, като например това, което подготвям за косата, как си накъдрих косата за рождения ден на Кришко. Само че все още не е поуправено, тези дни ще ходя да купувам декор, така да се каже. И даже ще ви направя част от това как го украсявам. Пием кафенце. Чакаме Кришко да се събуди. Не знам дали ще излезнем, защото духа вятър. Не знам, направо съм учудена какво става с това време. София беше студено, топло. Вчера тук в Пловдив беше адската жега. Вечерта задуха пак силен вятър и днес също духа вятър. Сега ще ви оставя. Добре, всъщност реших да ви покажа какво е преди. Тук е малко мръсно, понеже ето тази пейка беше ето тук на това място и отдеве я преместихме от тази страна, за да видим как ще седим. Тук отгоре трябва да пообоядисам малко и идеята ми тук е да сложа някакво цвете, което ще е доста готино, за да влиза в декора. И така ще с времето идеята ми е да проследим с развитието на канала ми и как се развива самото цвете. А за самата пейка мисля да взема одеялце, с което да го покрия, както и други възглавнички, които да са по-в тон. А тук, ето тук горе, мисля да закача някакви лампички, които да изглеждат добре и може би, ако това не се закрие само с боята, да ги прикрием малко. Естествено, понеже съм най-голямата късметлийка, ще завали дъжд. Ще се намокра цялата и няма да мога да си свърша работата. Сега съм заседнала в колата, защото много вали, много се гърми, има светкавици и страшно много духа и вятър. И предпочитам да изчакам малко да понамали, тогава да тръгна. Макар че и не съм си свършила и работата и е направо ужас. Ето да видите какво имам в предвид. Здравейте! Днес е събота и понеже вече косата ми е в пократително състояние, ще отидем да си измием сега косата с едни продукти от Elis Beauty. Добре, да ви подпра малко. Сега ще измием косата с шампуан и балсам от Elis Beauty, които са с макадамия, което е страшно добре, защото аз вече съм ги изпробвала тези продукти и съм страшно доволна, защото имат антиоксидантно действие на косата и подхранва в дълбочина, което е наистина така. И сега отиваме да измием косата и след това ще ви покажа още два продукта, които ще използваме, за да завършим нашата визия. Но първо трябва да ви покажа каква е косата ми в момента. Начупена, защото вчера валя дъжд и седи вързана от вчера и ето това е състоянието, след като я навалял дъжд. Да, отвратително е, но сега ще видим какви чудеса ще сътворят
продуктите от Elis Beauty. И сега ще подсушим малко косата с тениска, го правя аз, не с хавлия, защото хавлията е доста твърда и груба и може да накъса косата, затова го правя с тениска, което така леко попивам, не търпам ето така. Също така и когато нанесох балстама под душа, я сресах, за да не я реша на мокро, защото също така много се накъсва. Хубавото е на балсама от Elis Beauty е, че той позволява да се среши, защото той доста омекотява косата и с него доста лесно се разресва под душа. Добре, сега ще нанесем от ето тези кристали. Те са с бабусу и муру-муру. Така. Долу по краищата. И те също доста хидратират самата коса, което е доста хубаво. Добре, така поисушихме малко косата. Все още е влажна. Дори бих казала мокра. И сега ще нанесем от... ето този изправящ крем от Elis Beauty. Като хубавото при него е, че освен изправя косата само с сишуар, ами и има ефект на трайно изправене. Тоест, докато не стане време за следващото ви измиване на косата, тя ще бъде права и няма да се начупва. Това е благодарение на съставката кератин. Аз обожавам продукти и между другото мирише много хубаво. Аз обожавам продукти, които са с кератин, защото той влияе страшно добре на моята коса. Супер мека и загладена прави моята коса. Малко ще срешем тук, за да може да се разнесе хубаво. Аз ползвам ето такъв гребен за под душа. Едър, така че да не накъсва моята коса. Искам да ви покажа космите, които са паднали, че са страшно малко. Само ето това е изпадало от косата ми. А по принцип, когато реша косата си и е мокра, доста пада и доста остава. И сега да преминем към сушенето. Сега ще ви покажа как суша косата. Малко ви преместих. Ето това е моя сешуар. Той е на Елит. Не е изобщо скъп. Около 30-40 лева. Но винаги суша косата си с тази приставка. Като винаги отгоре с ето такива движения надолу по косма, за да се заглажда. Защото ако духаме косата ето така, тя се разрошва, заплита се и започва да се накъсва. И сега тези кадри ще ги забързам, за да не гледате и слушате сушенето. По някое време спирам, за да мога да разреша косата, за да няма случайно от сешуара някое заплитане и да суша отгоре и точно това, което е заплетено, да го гора и да не мога да го разплета и да трябва да се скъса. След сешуара и с този крем не е толкова заплетена, което е страшно хубаво. Продължаваме да сушим. Апдейт. Косата е още влажна, защото моята коса доста иска да се суши, но пък почна да се изправя. Но си е доста влажна все още. Ето и готовия резултат. Изправена коса, без преса и без четка. И също страшно много ми харесва какъв хубав блясък придава този крем. Вижте, уникален е.
и е супер мекичка, изгладена е косата. Между другото, винаги след като си изсуша косата с горещата струя, задължително изсушавам косата и с студената струя, за да не направя нещо случайно, като ето това, и да ми се начупи, докато е още топла. Така. Ето и отзад косата. Просто наистина ми спасиха положението Елис Бюти отново. Сме приключили с продуктите. Както знаете, май месец е отвратително времето, влажно е страшно много, тували дъжд, ту духа, ту пече слънце и точно за това Елис Бюти са измислили решение, спрей против влага, който е с зелена технология и с растителен кератин, което е уникално. Аз вече го пробвах. По принцип винаги раздрусвам спрей. Не знам дали трябва, не пише дали трябва или не трябва, но аз винаги го раздрусвам. Пръскате ето така. И той ми реши уникално, наистина. Също предпазва косата от начупване. Заедно с крема за изправяне с идеалния партньор просто. Така нанасяте и разресвате. Между другото, това ще ви помогне, ако когато влизате да си хвърляте душ, се къпете с гореща вода, която вдига много пара. По принцип, аз се къпя с много гореща вода, а косата си я връзвам ето тук на чоки с скрънчи, аз ластик не използвам, но с скрънчи и косата ми винаги се начупва от влагата в банята, а сега нямах абсолютно никакви проблеми, нито от самото скрънчи, нито от самата влага от водата. Ето така, ето пак ще ви покажа и какъв блясък и каква плътност има косата. А сега отиваме да се гримираме малко. По принцип аз не обичам да се гримирвам преди да си направя косата, защото ако си изсуша косата, почвам да се изпотявам, както в момента съм изпотена. И грима ми тук пада. Добре, отиваме да се гримираме. Добре, седнахме, сложихме лента на главата, за да не ни го пречи косата. И сега да започваме с грима. Първо ще нанеса от Ето Телзи хидратиращ крем на La Roche-Posay. Не знам дали го казвам правилно, но наистина страшно много хидратира и е идеален за база под грима. Аз го нанасям и вечер. Дори вече съм го изхъбила и трябва да си взема нов. Сега е време за фондютена. Аз използвам този на Catrice, който е матиращ и е доста покривен. Страшно съм доволна от него. Издържа, не става на петна. И другото е страшно бюджетен. Мисля, че аз го взех на цена намален 12-13 лева. Най-много съм го виждала на 15-16. Той е с ето такава пипетка. Така, и сега, след като съм си намокрила гъбата, с нея ще нанеса самият фондютен. Нанесах го, като разнесах и тук малко по гушата. По принцип аз много често не използвам фондютен. В ежедневието си използвам ето този тониращ крем пак на La Roche-Posay, защото не обичам по принцип да нося толкова грим. Слагам си от този тониращ крем, слагам една спирала и така излизам. Така нанесахме фондютена, като под очите не нанасям. Сега ще нанесем от ето този контуриращ стик. Той е на Trended Up.
Така цяло исках да ви кажа, че в момента си гримирвам, защото искам да заснема някои неща. Да. Ето така го нанасям. Така, ето, като цяло аз не мога много хубаво да си контурирам носа, затова слагам страшно малко. Тук отгоре, тук отстрани и ето тук. Сега ще нанеса и коректора, моя на Oriflame от The One. Контура разнасям с обратното на гъбата ми от фондютен, а за коректора използвам отделна гъба. Като да подчертая, че дали си гримирам правилно, не знам. Така си гримирам аз. Така си харесвам аз. Със сигурност правя някоя грешна техника, но не съм професионален гримьор. Така, сега е време за очите. Аз използвам ето тази палитра на Revolution. Така, като няма да правим кой знае какво. Много леки сенки. Като ще използвам ето този тук цвят Glamour за свивката на окото. Нанасям от ето този тук Shadow, тук отдолу. Използвам ето такава четка с Tessel от Oriflame. Това е каял очна линия, като аз го нанасям с четка. Не мога да нанасям очна линия. Надесно, наклепах се. Ето така. Нанасям от ето тази палитра на Miss Cop. Тя ми е от кутия на Pick & Dazzle. Като си личи, че вече ми свършва. Нанасям спирала, моята е на L'Oreal от серията In Paradise Lush. Като тази е от лимитираната им серия. Която разликата мисля, че беше, че водоустойчиво. Но бих си взела, харесвам я доста. Ето може да видите и разликата, това е само с едно-две нанасения. Като аз следващия път бих си взела оригиналната. Защото тази доста трудничко се се чисти. Така. Ето ги, видите, очи са готови. Бронзанта. Моят бронзант са бронзиращи перли. Не е точно бронзант. Ето така изглеждат. От Oriflame са. И нанасям ето тук. Леко. Както и тук. Тук нанесох повече. Няма нищо. Ето и така реших да се облека за видеята в TikTok, които сега правя и в Instagram рилове. Така, малко ми е широчка тази тениска. Но няма нищо. Така, сега ще ви покажа и на по-хубава светлина грима как се получи. Ето така. И самата коса. Която е уникална. След като направя клипчетата, най-вероятно ще слезе надолу, защото Криско е с баща си навънка малко, за да може аз на спокойствие да се оправя. Бяхме одеве на детски рожден ден. Сега отиваме да понабазарим малко с Печо. А пък навънка времето вали.
искам и да си покажа косата. Един ден след като съм си изправила косата с продуктите от Elis Beauty. Навън времето днес е доста влажно, вали постоянно, препръсква, а косата ми изобщо не е мръднала, благодарение на изправящия крем и спрея против влага. Добро утро, днес е понеделник, то вече е добър ден, защото е 11 часа. Но както и да е, Криско се нахрани, оправихме го и сега е време аз да закусям. И сега ще ви покажа какво ще закусвам днес. Добре, ще сложа едно такова соево мляко, соев йогурт на Alpro, който е с ниски калории и няма лактоза. Аз избягвам да ям продукти с лактоза, защото лицето ми не го понася и от лактозата задържам килограми. След това слагам гранола, крънчи мюсли, използвам ето това на Клевър, от Била го взех и много ми харесва, доста е хрупкаво и има много хубав вкус. След него ще добавя и плодовете. Сега ще добавя малко филирани бадеми, моите ги взимам от Лекси. И много обичам за закуска да ги хапвам. Нищо не ми се получава този път украсата. Ама нищо. И за подсладител накрая слагам от ето този peanut spread, който е от Kaufland и мисля, че струва 3-4 лева. Обаче на мен много ми харесва. Слагам доста маничко, но ми овкусява закуските идеално. Овкусява. И ето това сътворихме. Днес нещо не ми се получи много добре. Но поне ще е вкусно. Междувременно Криско... Пишна ти да ме чакаш ли? Това брей. Сега ще пия едно кафе. Аз пия ето това на Dolce Gusto. Също така много ми харесват и ето тези на Costa Coffee, латето. Много е меко и затова много харесвам. Също и Flat White, предното, което ви показах, също е доста меко и приятно. А самите капсулки са много сладички на Costa Coffee. Аз по принцип винаги пия мляко с кафе. Ето и каймака, който прави. Сега пием малко кафе, докато Криско си игра. И докато дига къщата в въздуха. После ще обядва, ще спи и така. Така, Криско заспива в момента. По принцип той сам си заспива. Оставам го в стаята. Пускам му шторите, за да не му свети, защото той не обича много да спи на светло. И сам си заспива. А пък излизам да си доизпия кафето. Още имам. И то много. И също исках да ви споделя. Вчера бяхме до магазина. Всъщност вие вече сте разбрали, че сме били до магазина, но като излезнахме от магазина, почна да вали. Не като из ведро, но не и само да руси. Валеше си. Доста яко си валеше. И искам да ви покажа косата, че не ми се е начупила. Не е начупена, като изключим ето тук това на бритона, което не е кой знае колко начупено, защото пък аз си държа постоянно косата така. Така ми е по-удобно. По принцип и спя с вързана коса.
и ми се начупва косата, но и горе не е начупена. Особено след като ме е валял дъжда, косата ми става отвратителна, вържа ли я след това, става на чупки, както видяхте преди да я измия с продуктите. Точно такава ми става. И това исках да ви кажа за сега. Сега ще ходя да си направя и аз да хапна, да обядвам. И ще почивам докато Криско спи. Добре, това ще е моя обяд. Доматки с пълнозърнести филийки. Те са намазани с Филаделфия, айсберг, яйце и сусам. Като искам да ви кажа, между другото, ако имате наблизо Лекси, айсберга им е уникален. Струва около 2,30, но на мен не стига за около 2-3 дена да си правя салатки, защото е девоен и наистина им е доста свеж. Оправихме за вечеря Криско и ще вечеряме пици от Доминос. Имат промоция всяка втора на половин цена и затова си взехме две. Добре, сега ще ви покажа малко по-различна закуска. Днес ще направих да снимам, естествено. Все пак това съм аз. Сложих няколко ягодки и малко мляко. Днес не съм си направила бадемово и сложих от ето това на Верея. Доста мъничко си сложих. Така слагам и от ето този Diet Protein Blend на My Protein. И разбърквам. Ето ни е готовата закуска. Банани, които вече потънаха, чия семена. От кранче мюсли до това, което ви показах предния път. От вчерашната закуска. Филирани бадеми и фъстъчено масло. Само че то потъна. Естествено, но ето това е моето фъстъчено масло, което ползвам аз. Бяхме в мола, направихме си снимки. На първия етаж имаше където рисуват личица на децата, само че нашите са манички. И сега дойдохме пред нас малко да поседим на слънце и се качваме горе да спят и да ядат. Ето ги и тях, единия яде, другия си играе с играчка. И... дойде подарък за Криско за 1 юни и нямам търпение да го отворим и да видим какво са ни изпратили Frames Art. Хайде да видим какво има в подаръка от Frames Art. Оле, много е красиво! Оле, уникално е! Имат си визитка. И вижте, много е хубаво! Честит 1 юни! Снимките са направени под формата на единичка. И са видяли от снимките ми в Инстаграм, че нашата тема беше малко и на рождения ни ден. Снимките аз ги изпратих, но нямах представа какво ще са го направили уникално. Наистина, направо съм... така да видите, да не отразява. Уникално е. Има и Мики Маус, че аз много обичам Мики Маус. Има си и послание, което си казват, че има 7 чудеса на света. Ние не мислим така, защото ти за нас е 8-то чудо. Мали, това е уникално. Наистина съм страшно трогната. Страшно трогната. Идва и опаковано много добре, което предпазва да не се изчупи за доставката. И според мен е уникален подарък за някого. Ако се чудите какво да подарите, сигурна съм, че много ще го трогнете, защото това си е страшно личен подарък и направо аз съм страшно трогната. Много ви благодаря, Frames Art. Наистина уникални сте. Уникални неща правите. Аз ще оставя линк към Instagram страничката им. Както и сигурно на екрана вече ви показвам други тяхни изработки.
Просто съм толкова впечатлена, толкова е личен този подарък. Наистина, направо ме докоснахте в сърцето. С кеф ще си го кача на стената. Дори може да го прибавим към декорациите за измисленото ни студио. Направо толкова е красиво. Как точно са учили? Аз по принцип изпратих снимките, но нямах представа какво точно ще измислят. А наистина, според мен, са оцелили в десятката. Така че страхотен подарък ще е за някого. Може би се повторих няколко пъти, но аз вече имам на представа за следващите рождени дни на какво мога да подаря. Много ви благодаря, наистина уникални сте. Прибрахме се, Криско се нахрани, заспа и сега е време и аз да си направя нещо за обяд. Реших да си направя прословутата фета паста с черри домати и фета сирене. Толкова си правя аз и ми излиза за около 3 порции. Сега ще го вкуся и ще ви кажа какво слагам. Овкусих го. Първо слагам сол, сушен риган, черен пипер и слагам и зехтин. Предварително съм си загряла фурната 200 градуса и слагам за около 30 минути отгоре и отдолу да се изпекат. Междувременно си варя спагетите. По принцип ям пълнозърнести спагети, но си мислех, че имам и разбрах, че няма, но затова ще ям обикновени спагети. Ето така изглеждат и после почвате да си ги бъркате, което е супер сатисфайнг. Съжалявам и за тук бъркотията, но като готвя аз правя много голяма бъркотия. Много е заребяващо така да ги покаш. Днес е сряда. Бяхме навън с Криско сутринта. Разходихме се малко. Прибрахме се. Сега почвам да пера прането, защото в събота пак ще заминаваме за София. И мисля да приключа този влог сега, защото стана доста дълъг. И да мога да го обработя и да се надявам днес най-късно утре да го кача. И благодаря, че гледахте видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, може да се абонирате с камбанката, за да не пропуснете някое от следващите ми видеа. И може да ми оставите долу коментар с идеи, какви видеа искате да гледате, какви видеа ще са ви интересни. И това е от мен. Благодаря, че гледахте и до следващото видео.